Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, днешното издание на Добро утро, българи, ще разгледаме няколко, поне според мен, изключително важни теми. Започваме в минутите след 8 и 10 върху коментар относно това, което излезе като информация от Сметната палата тази седмица. Това, разбира се, се отнася до архитектурното културно наследство в нашата страна. Има изключително голям брой емблематични сгради, още от царско време, които по-настоящем тънят в разруха. Какво ще се случва с архитектурното културно наследство и наистина то в опасност ли е? Ще потърсим за коментар професор Станислав Станилов, народен представител от Политическа партия Атака. Вчера в Народното събрание, драги зрители, намина на първо четене промени в закона за концесиите. Понастоящем Политическа партия Атака от години наред всъщност винаги имала ясно изразена програма относно това как трябва да се работи с концесиите в България. Като за начало въобще нищо не трябва да се дава за концесия, особено когато говорим за концесия на природните ни богатства. Приеха се изключително спорни промени на първо четене в Народното събрание вчера във връзка с закона за концесиите. Именно тези спорни промени ще обсъдим също днес с народния представител от Политическа партия Атака Николай Александров. Очакваме неговия коментар в минутите след 8:20. Не на последно място ще поговорим по още една тема, тема, която определено ще бъде с продължение. Става въпрос за тази информация, която от няколко дена обикаля публичното медийно пространство и вече тя беше одобрена официално на комисия в вчерашния изминал ден. Опрощаването на дълговете на мюфтийството мина в комисия, драги зрители, с това заглавие излиза Дарик Нюс, откъдето цитирам, в случая излязоха и много други медии. Интересното, че по време на гласуване в комисия за това да се опростят дълговете на мюфтийството, които възлизат на малко над 8 милиона лева, а на другите вероисповедания сумата възлиза на около 169 хиляди лева. Тоест, българската държава опростява малко над 8 милиона лева на главното мюфтийство. Защо трябва да ги опрощаваме тези дългове? В крайна сметка, длъжника си е длъжник и той трябва да си плати. Това е темата на разговор, която ще обсъдим и също в днешното издание на Добро утро, българи, ще се опитаме да се свържем с Павел Шопов, народен представител от Политическа партия Атака. Защо с Павел Шопов, драги зрители? Защото господин Шопов е единственият народен представител в Българското народно събрание, като представител на парламентарна група, участие взела на комисия, който е гласувал против. Партия Атака гласува против да се опрощават дълговете на мюфтийството. Очаквайте коментара на господин Шопов минутите след 8:40. Пишете ни винаги на sutrinet@alfatv.bg. Винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Европейският съюз ще стартира телевизионен канал на руски език. Основната му задача ще бъде да предоставя на рускоязичното население западна интерпретация на събитията, които се случват по света. Това съобщиха за известия няколко източника в структурите на Европейския съюз, запознати с хода на самата подготовка. Телевизионните екипи ще бъдат позиционирани във всички руски региони. Първоначално те ще излъчват само по интернет, като проектът в момента е на етап по съвършенстване. Според източници на изданието се предвижда каналът да стане комерциален и да стигне до етап на самодостатъчност за няколко години. Финансирането на новата медия ще се извършва от Европейския съюз с частни инвеститори. Според експерти, подобна инициатива говори за безпомощност на европейската информационна кампания, която Западът се опитва да разгърне в Русия. Евросъюзът отдавна искаше да направи нещо подобно. Тоест, европейска интерпретация на събитията да контрастира с подаването на информация от руските държавни медии, разказа един от събеседниците в Известия. Според инициаторите на проекта, целевата аудитория, която е готова да приеме европейската гледна точка, излъчена по телевизионния канал, е около 18% от руското население. Съединените американски щати заплашиха с санкции трети страни и финансови институции, които търгуват с Венецуела. Това заяви Джон Болтън, съветник по националната сигурност на американския президент, цитиран от агенция ТАС. Руският външен министър Сергей Лавров определи мерките като арогантни и неправомерни.
По думите му, това показва, че на Съединените американски щати им липсват дипломатически методи за решаване на конфликтите. Проследяват се всички арогантни и неправомерни изявления на Вашингтон. Това е още едно доказателство, че американската дипломация бързо губи и вкус, и способността си на дипломатически методи и преминава на език, който никога не е бил характерен за дипломацията, заяви руският външен министър. Така Сергей Лавров коментира и заявлението на специалния представител на Съединените американски щати по въпросите за Венецуела Елиот Амбрънс, който не изключва варианта, че Вашингтон може да въведе санкции срещу трети страни и компании, свързани с правителството на Венецуела. Енергийната агенция на Сърбия на 5 март одобри строителството на сръбският клон на Турски поток, което трябва да започне през април. Това съобщи пред журналисти министърът на енергетиката на Сърбия Александър Антич. Реализацията на проекта по строителството на тръбопровода в Сърбия от границата с България до границата на Унгария ще се занимават Газпром и Сърбия Газ. По-рано сръбският президент Александър Вучич заяви, че Сърбия е независима страна. Следователно няма да налага санкции срещу Руската федерация и ще изгради участъка от Турски поток през своята територия. Преди това генералният директор на компанията Сърбия Газ Душан Баятович отбеляза, че сръбската страна е готова да започне строителството на Турския поток от границата с България до границата с Унгария в края на месец март, началото на април. Строителството трябва да бъде завършено до 15 декември. Сръбската част от Турски поток ще започне да доставя газ до края на април 2020 година. Турският президент Раджеп Ердоган заяви, че няма намерение да се откаже от сделката за руските ракетни комплекси C-400 и смята въпроса за приключен. Той каза това в интервю за канал 24 TV. Ден след като стана ясно, че Съединените американски щати ще преразгледат участието на Анкара в програмата за изтребителите от пето поколение F-35, ако Турция не се откаже от сделката за руските ракетни комплекси. Председателят на Държавния департамент Робърт Паладино отправи това предупреждение пред журналисти вчера и посочи, че под въпрос ще бъде поставена възможността за бъдещи оръжейни доставки в Турция и шансът да попадне под американски санкции е много вероятен. Той отбеляза, че страните, разполагащи с ракетните установки C-400, попадат под действието на закона за противодействие на противниците на Америка чрез санкции. Сделката е финализирана и въпросът за някакво отстъпление от нея изобщо не стои, въпреки натиска от определени кръгове върху Турция. Още по времето на президента Обама искахме да купим американските Patriot. Нищо не направиха. Говорихме и с Тръмп и още 17 месеца нищо не се получи. Сигурно след доставките на C-400 ще поискаме и C-500 от руснаците, каза Ердоган. Ердоган каза, че заради сделката с Русия, Турция е обект на заплахи от страна на САЩ, включително с аргумента, че наличието на C-400 на турска територия щяло да създава проблеми на радарите на F-35. Турски експерти обаче извършили обследване и доказали, че няма подобна вероятност. Още повече, че Анкара е изплатила 1 милиард долара авансово за изтребителите. Никъде не съм подписал, че всичко ще се купува от САЩ. Да не би те да ни питат, когато закупуват нещо. Не! Турция е също независима страна, а не роб. Това е нашата зона на свобода. С Русия предприехме необходимите стъпки, подписахме споразумението при изключително благоприятни условия и през юли очакваме първата доставка, посочи Ердоган. Опитите на Вашингтон да провали доставките на C-400 за Турция показват слабата позиция на Съединените американски щати на оръжейния пазар, коментира директорът на департамента по въпросите на неразпространението и контрола над въоръженията при Руското външно министерство Владимир Ермаков, цитиран от Анадолската агенция. Договорът за доставката на C-400 в Турция е в етап на реализация и се изпълнява строго по график. Целта е да приключи до края на тази година. Ние сме информирани за натиска, който така безцеремонно оказва Вашингтон върху Анкара с целта да провали тази сделка. Ние определяме това като опит с политически средства да се подкопават позициите на основния конкурент на глобалния пазар на въоръженията. Това е демонстрация на слаба позиция на САЩ, които не са способни да предложат на световния пазар нещо по-добро от нас по отношение на цените и качеството на новата военна продукция, смята Ермаков.
Уважаеми зрители, отношенията между Русия и ЮНЕСКО се развиват постъпателно. Москва ще продължи в бъдеще да подкрепя организацията. Това руският президент Владимир Путин заяви на среща с генералния директор на ЮНЕСКО Одри Азуле в Кремъл, цитиран от руският Първи канал. Владимир Путин отбеляза, че тази година се отбелязват 65-та годишнина от членството на Русия в ЮНЕСКО. Той напомни, че във връзка с това се планират редица събития и посещения на председателят на едно от тях. Приятно ми е да отбележа, че отношенията между Русия и ЮНЕСКО се развиват постъпателно. Изхождаме от това, че ЮНЕСКО е била и остава ключова международна междуправителствена организация, работеща в областта на хуманитарните връзки, каза президентът на Руската федерация. По думите му, това вече е второ посещение на Одри Азуле в Русия. Владимир Путин също така обеща, че ЮНЕСКО винаги ще може да разчита на подкрепата на Русия. Ние винаги сме на ваше разположение и в същото време разчитаме на вашата помощ и подкрепа, включително и методическа, при реализирането на нашите национални планове, каза той. На свой ред генералният директор на ЮНЕСКО заяви, че нейната визита в Русия е съвпаднала с много важен период. Това е важно за ЮНЕСКО. Искам да ви благодаря за ключовата роля, която Русия играе в дейността на организацията в продължение на 65 години. Освен това, Русия продължава да играе такава мощна роля и днес. Тя отбеляза също, че сега, когато международните отношения понякога са напрегнати, ЮНЕСКО е изключително конструктивна и полезна платформа за взаимодействие между държавите. По думите и целта на организацията е да се постигне мир и хармония между страните, да се намали политическото напрежение, което понякога е помрачавало дейността на ЮНЕСКО. В същия ден генералният директор на ЮНЕСКО беше връчено почетно звание член на Руската академия на изкуствата. Освен това бяха показани забележителностите на Московския Кремъл, който е списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. По-рано Азуле сподели в интервю за агенция ТАСС, че визитата и в Москва е много важна за ЮНЕСКО. По думите на Азуле, това трябва да спомогне за укрепването на двустранното сътрудничество в решаването на проблемите на съвременния свят. Във вчерашния изминал ден парламентът прие промени в закона за концесиите на първо четене. Против тези изменения бе народният представител от партия Атака Николай Александров. Ето как той обоснова отказа си да подкрепи промените, внесени от Министерски съвет. Концесията е форма на грабителство, в което големият губеще както народът, така и държавата. Ние от партия Атака чисто идейно винаги сме били против това. Това заяви в кулоарите на парламента атакистът Николай Александров след гласуването на спорните предложения. Гласувах против, защото сам по себе си закона за концесиите и вкарването на такива закони чисто идейно сме били против. Концесията е все пак форма на грабителство, в която големия губеща народа, големия губеща държавата, а някой бизнесмен или новопръкнал се бизнесмен се оказва големия печеливш на гърба на всички останали. Поради тази причина изконно ние трябва да бъдем против концесиите. Специално за този случай на закона, за изменението на закона за концесиите, тъй като в него има поне три елемента, с които аз не съм съгласен. Първият елемент е, че трябва да има публичен регистър, над който се казва Национален концесионен регистър. Той в момента съществува, но той е само за ползване от Министерски съвет. Ние искаме този да бъде публичен, да може там да бъдат публикувани договорите, да бъдат видими за цялото на българско общество, да седнем, за да може да говорим върху концесиите с конкретика, а не да бъдат скрити и да бъдат избрани само за една група хора. Второто нещо, с което не съм съгласен, това е с редуцирането на някои текстове вътре в самия закон, които гласат, че при определени условия може да не бъдат възприети, примерно, наказателни клаузи, които съществуват в самия концесионен договор. Това аз не го смятам за правилно. Смятам, че такива текстове не може да има в нашето законодателство. И другото, което е в степента, третото нещо, това ми е степента на отговорност, която се поема. Да, колкото и по-правдиво да звучи, че отговорността се поема до размера на щетата, която си причинил, то при концесии, примерно, да кажем петролна концесия, евентуално в Черно море, щетата може да бъде много по-голяма, тя може да бъде десетилетия напред. Няма как едно дружество, ако го ограничиме само до материалната щета, която ще нанесе за периода от примерно един месец,
то да изплати, ние да предположим какви са бъдещите сети за 10 години напред. Примерно върху биологични видове, върху туризма и така нататък. На второ четене отново ли партия Атака ще бъде против? На второ четене по съответните текстове ние имаме предложения, които ще ги предоставим. Надявам се колегите да бъдат достатъчно разумни, за да могат да ги приемат. Парламентът прие на второ четене закона за социалните услуги. Той е последният акт от законодателния пакет, заради който майките на деца с увреждания протестираха продължително през 2018 година. Първите два закона за хора с увреждания и за лична помощ вече бяха приети от народните представители. Текстовете в закона създават възможност социални услуги да се предоставят на всяко лице, което се нуждае от подкрепа за превенция или преодоляване на социалното включване, реализиране на права или подобряване на качеството му на живот. Правото на социални услуги е независимо от възрастта, здравното състояние, образованието, доходите, социалното и имущественото състояние. Право на социални услуги ще има и всяко дете, съобразно неговата възраст, физическо, здравно и психическо състояние, степен на развитие и индивидуални потребности. Със закона се въвежда и забрана за дискриминация спрямо пол, раса, народност, етническа принадлежност, човешки геном, гражданство, произход, религия или вяра, образование, политическа принадлежност, сексуална ориентация, имуществено състояние. По закона се създава Агенция за качеството на социалните услуги към министъра на труда и социалната политика. Новата структура ще контролира спазването на закона и стандартите на качество. Тя ще проверява начина, по който общините и частните доставчици разходват средствата от държавния бюджет. Агенцията ще проверява за спазване на правата на потребителите на социални услуги. Ще извършва мониторинг на ефективността на национално ниво и ще извършва лицензиране на всички частни доставчици на социални услуги. В много кратки срокове след приемане на закона за хората с увреждане, който е в сила от 1 януари 2019 година, Министерството трябваше да разработи проекти на подзаконни нормативни актове. Един от тях е проект на методика за индивидуална оценка на потребностите. Това стана наистина в много кратки срокове, на практика около месец и половина, от работна група, в която бяха включени и участваха представители на двете сдружения, които представляват протестиращите майки. Така че диалог имаме. Този диалог продължава и сега. Изрично, когато стартирахме общественото обсъждане на проектите, се разбрахме, че в рамките на срока за обществено обсъждане, който е едномесечен, ще продължи този диалог. Така че убеден съм, че именно в рамките на диалога ще намерим решение и ще отпаднат притесненията, основателните притеснения, защото мисля, че има и неоснователни, за това, че тази оценка няма да бъде справедлива, няма да бъде обективна. В закона за социалните услуги се определят финансираните от държавния бюджет услуги да бъдат класифицирани в три основни групи – на общинско ниво, на областно ниво за областта и за потребностите на лица от цялата страна. Във всяка община ще бъде създаден и съвет по въпросите на социалните услуги, чийто състав ще се определя от общинския съвет по предложение на кмета на общината. Законът постановява асистентската подкрепа за лица в над трудовоспособна възраст и такива с трайни увреждания да се предоставя от съответната община. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, ще си припомним в следващите минути материал от провелата се международна журналистическа конференция «Истината срещу фалшификациите. Ролята на журналистите в световните събития». Там участие взе журналистката от Сърбия Милена Балетич. Дълги години е работила в радио и телевизия Сърбия. Балетич, уважаеми зрители, изнесе доклад на тема «Журналистиката. Злоупотреба с професията». Долазим из от Сърбия, кое била у составу некада, която беше част от Югославия, която беше първа жертва в експерименталната глобалистическа атака на суверените държави. Каза ще вам неколико речи о себе, чисто због няколко думи за себе ще кажа, само защото съм професионалист, за да имате пълна информация за това, което го казвам. Бях журналистка на държавната телевизия на Сърбия, радио телевизия Сърбия. От 90-тих година, за време от първите години 90-те, аз бях единствената жена военен репортьор, която от първите линии на всички
да кажем, югославски войни, имаха репортажи от всякъде. Радила съм с терен. Работих специални предавания от колажен тип. А онда съм прешла в студия и радила... А след това влезнах в студиото и имах предаването, където вътрешна и външна политика анализирах за всички посоки, които имаха интенции върху нашата страна. Имала съм статус новинара. Бях журналист-коментатор, който имаше, както вие знаете, върха на журналистиката. Имах право да изнеса и моето становище си пред зрителите. Да скратим. Да се кратим. 1994 година. 1994, когато глобалистика прецениха, че моето предаване е заплаха за някои неща, понеже всички други медии не бяха такава заплаха и имаше много соросоидни медии в Сърбия и тогава. Светски мощници са... По време на... когато Бутрос Гали беше на начало на Обединените нации, а специален пратеник на Съвета на безопасност на Обединените нации, Тадеуш Мазовецки, като евреин от Полша, беше, те решиха единственото светило на антиглобалистичната реч да закрият. Те решиха да закрият предаването ми. Пред Съветом безбедности Уединених нация у том делу, кои се относи... 1994 година в този доклад на Тадеуш Мазовецки главното нещо беше да се в този доклад пред Обединените нации да се закрие предаването на Милиана Балетич, което се казваше Искри и жеравици на от новосадската телевизия. РТС. РТС, да. Радио телевизия Сърбия. Съвет безбедности е на... Съвета на безопасност на Обединените нации, разбира се, взе решението, което предложи Мазовецки. Преко Съвета безбедности са ми забранили да радим и аз съм от 94-те до... И така, от 94-та година, още по време на Милошевич, на мен забраниха да работя чрез Съвета на безопасност на Обединените нации. И така беше до времето на Зоран Джинджич, който беше това, което беше Яценюк за Украина. После 5 октомври. След 5 октомври. Наравно. След 5 октомври глобалистите ме изгониха от департамента ми. Получих решение да вече не мога нищо да работя и ме съдиха. Водила съм судски спор. От 2009 година аз печелих съдебния процес и върнаха ми апартамента, върнаха ми на работа, но не ми позволява да работя. Мой посол се и сега състои у томе да одем на посол, провучен картицу, идентификувам се, дајем два сценарија. Дават ми минимална заплата, аз давам предложение всеки две седмици какви предавани искам да работя, но всъщност не ми дават ни минимални условия да работя. Всичко това ви казах, за да разберете, че човека най-добре може да разбере на собствения гръб, на кожата си, какво значи глобализъм и тези работи. После 5 октомври, то съм забрала да вам кажем. Забравих да кажа, че след 5 октомври имаше идеи да ме съдят и в Хага, защото съм била военен репортер и ме обвиняваха, че съм символ на военната пропаганда, която е напъвала хората за война. Моята държава, от която довеждам Сърбия, не е в Европейския съюз, не е в НАТО, макар че казва, че иска да иде в Европейския съюз, но според мнение тя е всъщност окупирана. Заглавие на моя реферат е «Журналистика – злоупотреба на професията».
Когато съм села да напишем... Уважаеми колеги, когато седнах да пиша това мое слово, което днес ще ви прочета, имах загадка откъде да започна, какво да кажа и какво да пропусна от съвкупността на вътрешните международни процеси, които се преплитат чрез нашите индивидуални съдби и съдбите на цели народи, от които журналистите, журналистиката са неразделни. Колко е за данашню мощ и победу? Колко е важна журналистиката за днешната мощност на управляващите и победата им, и това от глобално до местно ниво, най-добре се вижда, когато се разкрие капитала зад влиятелните медии. Това може да се каже и на по-различен начин. Когато чуете и прочетете информация, която е поставена от някой конкретна медия, веднага ли знаете чий капитал, т.е. чий интерес е зад него? Това знание едновременно говори както и за силата, така и за провалянето на нашата професия. Ето защо. От онази бивша роля на журналистиката, която е била зоркото око над процесите на държавните системи и световни процеси, колективна силата на управляващите и звънеца за аларма на народа, над който се издига заплахата, не се слугиня на тези, които някога трепериха от това. Глобалистички канцер, кои метастазира кроз све сегменти... Глобалистичният рак, който метастазира чрез всички сегменти на обществени процеси, тече през микрофоните и перата на техните пропагандисти, които от нашата някога честна професия запазиха само името си. Дори и теги заради заблуждения на плепса подобриха с титлата независими журналисти в рекавички, алиби, зад който се крият, за да направят по-успешна измама. В глобалистическия поход срещу света с древните ценности и всичко останало сведени са до нивото на проституцията. Кой плаща повече, на него се продава. Продават ли себе си, историята, територията, истината, хората? Безразлично е. Търгува се безчестно с онова, с което честен човек не търгува. Най-боли обяснение... Из проституисаното време... Най-доброто обяснение за проституираното време, в което живее, може да се види, когато се от миналото до нашите дни. През цялата история патриотизмът винаги е означавал едно и също. Гордост, чест, пример и слава, тъй като и предателството на народа си, държавата си, истината предполагаше безчестие, позор и наказание. Но времето на глобалистическата окупация, когато се прави натиск за промяна на съзнанието на хората, ние имаме характерна подмяна на тезиса, така че това, което беше за позор, днес се използва за гордост и от това, което някой е била гордостта, днес се срамуват. За да по-лесно управляват плебса, нашият окупант чрез тази подмяна на тезиса на първо място преопакува категорията на патриотизъм и предателство. Така днес, че тези врекавички продадени от нашия сектор се чувстват освободени от позора за техните произведения, гордо подкрепят интересите на техните шефове. На този пазар на безчестие почти нито една част от обществото не е забравена. А защо да бъде тогава различно с журналистиката? Тя не че не избяга, обаче дори и на всички професии, които са засегнати от днешните болести, тя най-много пострада. Тя беше първата, която се подаде, защото без властта на информацията е трудно да завладееш и запазиш властта. Ето защо силните подкупиха нашата грана като логистична подкрепа. Журналистиката, в смисъл на първоначалното си значение, с изключение на честните индивиди и примери, стана нечестен мегафон в ръцете на тези, които плащат най-много. На този пазар трябва да изпълнят само две условия – да знаят и да са нечестни. Така журналистиката почина под благодатите на безкрупулния капитал. Всеки окупатор тежи да има потпуна окупация, окупиране. Всеки окупатор има тенденция да има пълен контрол върху окупираната държава, хората, противниците от другия отбор. На всички тези бойни полета днес е неразделима част пропаганда и пропагандната война. Той е без армия, т.е. журналисти, не може да съществува. За тази работа, от подготовката до крайната победа, те са отговорни. Тъй като няма окупация, палка, бутуши и танкове, които са по-силни от промити мозъци на хората.
Само когато напълно направите нещо с мозъка, той е най-накрая победен. Е тази задача днес е обхваната от войници, наречени в ръкавички независими журналисти. От друга страна, в този бизнес те не се нуждаят от специални усилия или от разследваща журналистика. Единственото им е само да се умело справят с вече подготвената пропаганда, да я професионално сложат под формата на истината и журналистически кълъп. Те поставят на хората и ги насочват към страната, която отговаря на техните шефове. Тези независими са най-мощните оръжия в ръцете на врага, в който същото време убива и оставя жертвата в живота си. Те от всички микрофони и пера бият директно в главата, докато не промият и препарират мозъка на плебса, за да той не бъде неспособен да се противопостави на врага, но също така се превръща в сила, че яростно се бореше, убеден да се бори за себе си. Този още една крачка напред, състоянието на поклонение на техния враг е известно в психологията като Стокхолмския синдром. Наравно. Пропаганда е... Разбира се, пропагандата е умело опаковано оръжие, от което винаги пострадат по-слабите. И в рамките на едно и също общество в сблъсък на клонове на противоположни интереси по-силни печелят. На глобалното пространство, с безскрупулните империалистически интервенции срещу суверенните държави, поради техните военни, финансови и политически интереси, като правило, страдат малките народи. Разбият ги, играят се с тях, обръщат ги едни срещу други, колонизират ги, подчиняват ги, те ги тласкат в войните и погибения, разрушават им и им събират отново държавите и рисуват границите им според интереса си. Разаряй им идентитет, чупай корен. Унищожават им тяхната идентичност, издръпват корените, превръщат ги в безлична маса, наречена граждани, космополити, интернационалисти, всичко, за да не бъдат това, което са. Но за себе оставиха правото на корените, вертикалата, идентичността, особеността, образеца, мита. Те мита, където го нямат, дори и измислят. От малките народи крадат, премахват, грабят и унищожават мита като мрежа от златни нишки, които чрез формиране на историята го държат заедно. Приканват ги да приемат реалността, да гледат към бъдещето. Всичко с мантрата «Аз не искам миналото, искам бъдещето». Защото народа без миналото, без неговата почва, завета на предците, светините си, няма задължения, няма идентичността, няма корен, няма какво да защитава, освен да принадлежи към всеки, който минава върху него. За всички тези работи необходими са днешните журналисти, които на пазара носят висока цена и на които началото им пише, че са независими. Усъвършеност, независимо от новинарства до перфекция, най-боле се види у обоеним революцијама, които са ударили на народе, държави и региони. Усъвършенстването на независимата журналистика до перфектност се вижда най-добре в цветните революции, с които дариха на народите, страните и регионите, които те предназначиха светова. Една от тези първи жертви на тази независима журналистика беше Югославия, която е съществувала в района, откъдето идвам, и която е през 90-те години разорена в кървава гражданско-верска война. С такава пропаганда, поставена от предварително инсталирани Сорос медии, както и от мощните медийни центрове на Запада, с когото се нашия приспал народ срещна, той не, че не се е противопоставил срещу окупационната пропаганда, той натиснете ръката си в огъня за всяка истина, която тогава за първ път изказаха независимите журналисти. Съпроставите се овој окупатор. За да се противопоставя на тая логистика на окупанта, това е еднакво ролята на храни, хвърлени пред гладни кучета. Никой не може така да ви разкъса, като гладни, настанени в приют, яростни кучища, които защитават своите тарелки, които босовете са им попълнили. Тази истина най-добре се почувства на кожата си, аз вече изпитах на собствения си гръб.
mimo ovih nezavisnih, ima izuzetno... Osvijem tezi nezavisimi isključitelni, visokoprofesionalni žurnalisti, no ne odgovarjat na drugiče kriterije, ne са начесни. За тях неча не се грижат, но средства не избират да ги отстранят от журналистиката. Знам да че независни... Знам, че независимите първите ще атакуват това, което сега казах и ще сведат под изтърканата фраза «Няма ги такива, които говорят лошо за себе си». Въпреки това, най-лесният начин да се определи дали сте на правата или грешната страна е основание, че дали вашето произведение ви го хвалят или атакуват, доказаните приятели на вашия народ и истината или доказаните врагове. В малките окупирани страни осъществява се още една форма на сринатата журналистика, която е много отговорна за разпадането на нашата професия. Там е заради илюзията, че може да се чуе второто мнение и това, че като правило онова, което народа се чувства дълбоко като истина, журналистиката е оставена на аматьори. На те, толкова неуки, тромави, неспособни, но амбициозни, е оставено да управляват в тази изключително трудна област на общо голямо удоволствие на независимите и техните шефове. Те имат двойна роля – да горе-долу пробият балона националното недоволство, но да не се взриви, защото все пак някъде се чуе второ мнение. И второ, начина по който го правят толкова е низък, че всеки индивид се срамува да се идентифицира с това, което те защитават и представляват. Точно така, с помощта на нечестните и с помощта на аматьорите, истинската журналистика е убита. Поштоване колеги, не бих тела да ову мою реч доживите као неку кукня. Уважаеми колеги, не бих искала да изпитате тази дума ми като плач. Това е само моята представа за журналистиката днес. Аз съм наясна, че никой никога на никого не е подарил свободата и ако я искате, трябва да се борите за нея. Как обаче почтените хора, които са тук и там, сами с голите ръце да спечелят тази битка? Как да излекуват журналистиката и да я измъкнат от мъртвите? Трудно е без организирана, едрофинансово подкрепена, реална журналистика и журналисти. Но откъде слабите от индивиди през групи до окупираните народи да намерят рамо и тези ресурси, които с истината на професионалния журналист да превъзхождат върху едроплатените и защитени от окупатора, каквото и да означава това, пропагандатори, успешно интегрирани в рамките на известно скривалище независими журналисти. Единствено, ако в тази посока успеем да направим нещо, тази среща ще има смисъл. Драги зрители на телевизия Алфа, в следващите минути ще се припомним ключовото посещение на министър-председателят на Руската федерация Дмитрий Медведев. През тази седмица той бе на двудневно официално посещение у нас, посети Народното събрание. Там се срещна освен с председателят на парламента Цвета Караянчева. На събитието присъства и лидерът на политическа партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров, който между другото е и заместник-председател на групата за приятелство между България и Русия. Ако ние извоюваме Турски поток да мине през България, това ще е все пак някакъв вариант за Южен поток. Изгоден за нас, с който ще стане много по-важна държава стратегически, дано някой външен пръст отново не се намеси да го спре. Вярвам, че днес имаме правителство и премиер, които водят по-балансирана политика и ще удържат националния интерес. България да се еманципира и да започне да гледа интереса си. Да паднат тези нелепи санкции на Европейския съюз срещу Русия и да се нормализират икономическите ни отношения. Това е за което работи аз. Ако партия Атака има представител в Европарламента, ще работим именно за това. Да паднат санкциите срещу Русия и отношенията Европа, Руската федерация да бъдат нормализирани. Това каза пред журналисти лидерът на политическа партия Атака след срещата с министър-председателят на Руската федерация Дмитрий Медведев. Министър-председателят на Руската федерация Дмитрий Медведев, който е на двудневно официално посещение у нас, посети Народното събрание. На срещата, освен председателя на парламента Цвета Караянчева, присъства и лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров, който е и заместник-председател на групата за приятелство между България и Русия.
Медведев разгледа пленарната зала на Народното събрание и имаше възможността да удари парламентарния звънец. След разговорите, руският премиер и Цвета Караянчева положиха цветя пред паметника на цар Освободител в столицата. Посрещането на Дмитрий Медведев премина при изключително засилени мерки за сигурност. При изпращането на руския министър-председател Дмитрий Медведев, Сидоров изпрати лични поздрави на президента Владимир Путин. След срещата с руския премиер в парламента, лидерът на Атака Волен Сидоров заяви пред журналисти. Да ви кажа моето впечатление първо, защото с премиера Медведев не съм се срещал до сега. Значи, за мен това е един човек, който е изключително интелигентен, проницателен, точен и дори с лека ирония той коментира това, че България се отказа от важни проекти. Важни за нас, изгодни и за нас. Разбира се, взаимно изгодни, изгодни за нас преди всичко. Имам преди главно Южен поток, АЕЦ Берене. Знаете много добре, че партия Атака винаги е подкрепила тези проекти. И единия и другия бяха провалени поради външна намеса. Той това го загатна сега в разговор. Разбира се, деликатно, дипломатично, много каза, че е добре да се взимат тия решения все пак без толкова външна намеса. Не знам как ще завършат тук преговорите. Аз лично като част от управляващото мнозинство в парламента ще правя каквото е възможно, за да се реализират проектите. Вече говорим за Турски поток, да минава през България, не през Гърция, както има възможност, защото господин Ципрас беше в Москва, според мен с тази мисия да осигури преминаването на газовия път през Гърция, което означава България да бъде пренебрегната отново. Ако ние извоюваме Турски поток да минава през България, това ще те е все пак някакъв вариант на Южен поток, изгоден за нас и ставаме стратегически много по-важна държава. Дано някой външен пръст отново не се намеси да го спре. И дано да удържим. Аз вярвам, че днес имаме правителство и премиер, който води по-балансирана политика от предишни такива и ще удържи националния интерес, т.е. ще даде уверенията, че газовия път, тук те наречен Турски поток, да бъде гарантиран. Надявам се, че АЕЦ Белене ще бъде направена, защото ако този проект беше направен тогава, 10-11, когато Бори Борисов беше за него, но после се намесиха дойде Хилари Клинтън и го и обърна нещата, ако беше построена, вече можеше да работи, брутният продукт на България сигурно ще е скочил с 20%, а икономическия ръст с 3-4-5% отгоре. Защото това означава цяла Северна България включена, десетки, стотици фирми, които да работят. Ако беше Южен поток направен, значи икономическия ръст на България ще бъде двоен и даже повече. Ето ги изгодите. Ето, това е националният интерес. Ако България и Европа, респективно, защото сега имаме евроизбори, се умее да се еманципира и да започне да си гледа интереса, и да паднат тези нелепи санкции срещу Русия и да се нормализират икономическите отношения, за което аз работя и бих работил във всяка една функция. Ако Атака има представител в Европарламент, той ще работи за това да паднат санкциите срещу Русия и отношенията Европа-Руската федерация да бъдат нормализирани. За пореден път Сидоров бе категоричен, че санкциите на Европейския съюз срещу Русия са нелепи и трябва да отпаднат. Аз знам, че има искрено желание и се работи за реализацията на енергийните проекти. В каква степен ще бъде намесата отвън и ще издържи ли премиера, вече е въпрос на устойчивост. Коментира Сидоров ситуацията след срещата и обсъдените теми на Борисов с руския премиер. Намесата отвън в каква степен ще бъде, доколко той ще удържи, вече е въпрос на устойчивост. Ние видяхме, че заместник държавния секретар на САЩ дойде и така небрежно подхвърли нещо против това Турски поток да минава през България отново, но се надяваме този път това да бъде просто подметнато изречение, да не се вземе толкова сериозно и да не спре тези два важни проекта. Газовия поток и Белене.
Виждате ли връзка между двете посещения на Столтенберг и на Медведев, почти една след друго, и теми, които бяха обсъждани, се имат допирателни? Обикновено тези посещения, особено на премиера на Руската федерация, се планират много време, дълго време, те са проводени с тежки делегации, така че едва ли са се гонили да се съвпаднат. Колкото посещението на Столтенберг, аз вече имах възможност да кажа и публично, че в него има неизяснени моменти. Какво точно иска НАТО от нас? Аз чувам и разбирам, но не по неформален начин, за някакви амбиции на НАТО ние да станем едва ли не фронт. НАТО, като казваме, разбираме САЩ. Фронт срещу Русия. Тоест тук да бъдат разположени и вече някакви, може би, оръжия, защото сега има само радарни съоръжения, които да държат под око, дато се вика, от срещния бряг. Ако наистина искат база Атия, това е българска военна база много години, до Черноморец, ако наистина искат там американците да сложат, да разположат установки някакви, това е много опасно за България. Не за Русия, разбира се. Защото по отношение на оръжие от типа на ракети с среден и голям обсек на действие, руснаците в момента имат предимство пред САЩ. Няма да ги оплашат нито про тези системи, които в Румъния и Полша бяха сложени, нито американски ракети, каквито и да са те, защото руските са по-добри и по-технологично по-издържани. Така че, колкото повече България се военизира в това отношение, говорим не за нашата сигурност, не нашата войска и нашето оборудване, а като фронт на НАТО, толкова по-опасно става за нас. И затова моят съвет към правителството е да бъде много внимателно към всички предложения, изкушения или аз не знам Столтенберг дали предлага нещо. Той просто сигурно е дошъл да изпълни една директива, да каже вие трябва да направите това и това. Не трябва да правим винаги това и това, което се нарежда от някакъв щаб, защото крайна сметка това е един военен съюз. Както казах и онен ден, военните съюзи, с които сме членували, си отидоха и изтекоха в историята. България си остана. Бяхме и с Третия райх в военен съюз, и в Варшавския договор. Те заминаха в историята. Сега сме в НАТО, НАТО ще замине в историята, България ще остане. За да остане цяла обаче, трябва тук да няма военни бази чужди, да няма оръжие. Тук чух наскоро един български външен министър, за съжаление, който каза, че трябва ядрено оръжие да се сложи в България. Аз не виждам обществен интерес към тези думи, защото това е страшно опасно. Невероятно опасно. Дори когато имахме ракети, дето американците накарах да ги нарежем, те нямаха ядрени бойни глави. Говоря за тези установки, които бяха в Кабиле, край Ямбол и още едно-две места. Те нямаха бойни глави. Те имаха обсек 400 км, но бойните ядрени глави се пазаха в Съветския съюз и при нужда трябваше да бъдат доставени. А сега се иска, и то от български политик, тук да има ядрено оръжие. Може да се представите какво означава това. Ние как ставаме мишена за други оръжия, които ще бъдат много по-опасни. Не дай Боже това да се случи. Ние трябва да бъдем наистина и обръщам се и към всички хора с обществена мисия. Вие сте такива медиите. Да обърнете внимание на такива изказвания. Те не са невинни. Да отиш да подхвърлиш някоя студио, че България трябва да се разположи ядрено оръжие, е изключително опасно изявление. Това трябва да бъде веднага подложено на коментар, на обсъждане и да има обществена реакция. Господин Сидоров, как ще се запази добрия диалог между изпълнителните власти на България и Русия от тук нататък? Аз се надявам да се развие, защото то до сега нямаше такъв диалог. Такова посещение, такова ниво с толкова делегация, която включи проблеми на туризма, икономика и прочее, с министри не е имало. Така че надявам се сега от тук нататък да тръгне развитие. Ние пък съответно от парламента да направим малко по-пълноценен контакт с Руската дума, защото и там нещата не са както би могло да бъдат. Да поканим
председателя на думата да направим тук посещение. Аз мисля, че Караянчева, госпожа Караянчева вече е планирала за един месец. Тези отношения трябва да се развиват и да не се влияем от гласовете на такива, те са обикновено НПО организации, които веднага започват да дигат някакъв нездрав така фалцет. Защо? Ние развиваме отношения с Русия, защото е изгодно за България, много просто. Така че се надявам това да продължи, да не остане инцидентно и най-вече темата, основната тема, за която ето шел господин Медведев, газовото трасе да минава през България и АЕЦ Белене да се дострои. Няма какво да си правим илюзии, освен руския концерн Росатом, не може друг да го построи АЕЦ Белене, защото и техника, технология, ноу-хау са техни. Няма какво да се лъжим, имаше хора, които през годините тук лъжиха как ще бъде построено от американци, индонезийци, не знам си какви други, филипинци. АЕЦ Белене е руска, такава същата е висока технология, нова, такава същата се строи в момента, започва строежа в Унгария, член на НАТО и Европейския съюз, така че няма нищо страшно и опасно. Да престанем да се плашим вече с Русия, като с Турбалан. Вече да стане тая приказка, да престане, да почнем да действаме разумно и да си развиваме нормални икономически отношения. Можем само да имаме изгода от това. Визитата на Дмитрия Медведев беше една от ключовите визити, драги зрители, за подобряване на отношенията между България и Руската федерация. Благодарение на участието на политическа партия Атака в законодателната и изпълнителната власт, виждаме положителния тренд на изкачване именно в отношенията между България и Руската федерация. Това, което и партия Атака прави, това, което и ние от телевизия Алфа правим, е именно тези отношения да бъдат балансирани и да се развиват в положителна насока. Темата, разбира се, ще продължим и в следващите издания на Добро утро, българи. Сега преминаваме и към още няколко заглавия, които сме подбрали да ви запознаем за днешния ден. В столичния квартал Орландовци вчера бе задържана група, занимаваща се с широка спектърна престъпна дейност. От дребни битови кражби през разпространение на наркотици и производство на стоки без бандерол. Това стана ясно на брифинг на прокуратурата във връзка с спецакцията в Орландовци. Те са действали само в София. Спецната операция е предприета в рамките на образувано досъдебно производство, наблюдавано от специализираната прокуратура, обясни заместник главния прокурор Иван Гешев. Делото е за организирана престъпна група, занимаваща се широко спектърна, според нас, престъпна дейност, от дребни битови кражби до сериозни грабежи и разпространение на наркотици, производство на акцизни стоки без бандерол и разпространението им, от кражби на релси, чупене на надгробни паметници до сериозни грабежи и тежки престъпления срещу личността, всичко с което могат да се изкарат пари. От пресцентъра на МВР съобщават, че резултатите се дължат на сериозната работа на СДВР, продължила 6-7 месеца. Допълнително в операцията се включи и дирекция вътрешна сигурност на МВР, защото към този момент, макар и да няма привлечени като обвиняеми, двама служители от второ РПУ, взводни командири, са част от тази престъпна група. По първоначални данни те са осигурили, образно казано, чадър на тези престъпления. Към момента са задържани над 15 човека. Голяма част от групата са лица, принадлежащи към така наречения клан на голювците. Разработката е стартирала миналото лято, уточни главния секретар на МВР, главен комисар Ивайло Иванов. Според събраните до момента данни, групата е извършила кражби от промишлени предприятия, офиси на фирми, няколко грабежа. Продължават процесуално-следствени действия на територията на столичния квартал Орландовци. Актьорът Явор Бахаров е бил арестуван след скандал с бивша своя приятелка на връх националния празник 3 март. Това пише вестник Телеграф. 33-годишният актьор не за първи път има сблъсък с правосъдието. През 2011 година беше арестуван за притежание на наркотици. През нощта в неделя афектираният Бахаров гонел и скубел бивше гадже по столична улица. Той налетял и на случайен минувач, който тръгнал да спасява жената. Патрулка на проверка в района видяла скандала и полицаите спрели, за да прекратят саморазправата. Патрула задържал актьора, докато се разправя с минувача. Бахаров оказал съпротива и прекарал 72 часа в ареста, а след това е осъден по бързата процедура.
При обиска у него не е намерена лична карта. Бахаров е осъден по бързата процедура по указа за борба с дребното хулиганство. Магистратите са му дали 9 месеца пробация. Продължаваме към няколко ключови външнополитически заглавия. Президентът на Русия Владимир Путин прие участие в ежегодното разширено заседание на колегиума на Федералната служба за сигурност. На разширеното заседание бяха обобщени резултатите от дейностите на органите на ФСБ за 2018 година и съответно определяне на приоритетните задачи за 2019 година. Резултативно и наступателно действовали в прошлом году органы контрразведки. По време на своето изявление, президентът на Русия Владимир Путин отбеляза неспокойната обстановка в света, ситуацията в Близкия изток, терористичната опасност. Президентът на Руската федерация отбеляза важността на работата на контрразузнавателната служба и необходимостта от надежна защита на значима информация и сведения, свързани с Русия. По време на речта си, Путин заяви, че чуждестранните разузнавателни служби искат да увеличат влиянието си върху процесите в Русия. В същото време президентът отбеляза продуктивната работа на руското контрразузнаване. Владимир Путин заяви, че благодарение на успешните специални операции, работата на 129 служители и 465 агенти на чуждестранни специални служби в Русия е била спряна през изминалата година. В същото време чуждестранните разузнавателни служби продължават да увеличават дейността си в руска посока, като търсят достъп до информация от политически, научен, икономически и технологичен характер. Президентът на Русия отбеляза, че при такива условия надеждната работа на ФСБ е особено важна. Путин заяви, че остава сложна обстановката в Близкия изток и в редица други региони на света. Защо обаче казвам това? Защото това, което се случва, се отразява на нас. Запазват се огнища на насилие и нестабилност, което служи като основа за дейността на терористични групировки, включително, за съжаление, на територията на Руската федерация. Отбелязвам също така, че разширяването на военната инфраструктура на НАТО продължава близо до руските граници и решението на САЩ да се оттеглят от договора за ликвидиране на ракети със среден и малък обсек е пряка стъпка към разклащане на цялата система на международните споразумения за сигурност. Това, разбира се, променя оперативната обстановка и, за съжаление, не към по-добро, каза по време на заседанието президентът на Русия Владимир Путин. Руският посланник в Съединените американски щати Анатолий Антонов заяви в реч пред експертния център Стимсън в Вашингтон, че Русия е регистрирала 3 милиона кибератаки на своите IP адреси от Съединените американски щати. Само преди няколко дни регистрирахме 3 милиона атаки на руските IP адреси от Съединените щати. Никой не знае това, но такава е реалността. Трябва ли днес да кажа, че САЩ се намесват във вътрешните работи на Руската федерация? Заяви Антонов. Той добави, че би искал да покани американски колеги да обсъдят този въпрос, за да разберат кой точно стои зад тези кибератаки. На 26 февруари Вашингтон Пост, позовавайки се на запознати източници, писа, че САЩ са провели офанзивна кибероперация срещу руска фабрика за тролове. Както беше посочено, такива действия бяха извършени по време на междинните избори в САЩ през 2018 година. Според вестника става дума за изключване от интернет на компанията Internet Research Agency. В Кремъл, коментирайки тези доклади, отбелязват, че руските структури постоянно са подложени на кибератаки от Европа и Северна Америка. Уважаеми зрители на телевизия Алфа и с още едно заглавие, решението на Вашингтон да разшири антируските санкции е ехо на вътрешнополитическата борба в Съединените американски щати и позволява на президентът на Доналд Тръмп да покаже отношението си към Русия. Заяви членът на комитетът на Държавната дума по международните въпроси Антон Морозов. Мисля, че това е ехо от вътрешната политическа борба в САЩ. Сега е важно Тръмп да покаже, че е против Русия, заяви той пред РИА Новости. Според Морозов, Тръмп е наясно, че санкциите не оказват съществено влияние върху икономиката на страната, нито върху някакво ограничаване на влиянието на Русия във всички останали региони. Депутатът отбеляза, че такива мерки, меко казано, не подобряват двустранните отношения. Мисля, че докато русофобията в Америка не спре, докато американските политици обвиняват Русия и руските специални служби за всичките си неуспехи и преследването срещу Тръмп не спре, тогава, изглежда, санкциите ще спрат, заключи Морозов. По-рано в понеделник Белия дом съобщи, че американският президент Доналд Тръмп е удължил редица санкции срещу Русия за една година поради кризата в Украина. Македонската радиотелевизия стана национална радиотелевизия. Това отбеляза електронното издание на Скопския вестник Независим, като поясни, че медията получава ново име съгласно Преспанското споразумение.
статията на изданието, цитирано от агенция Фокус, се отбелязват новите имена на институциите в страната, които влизат в сила съгласно договора за разрешаване на спора за името, подписан между Скопие и Атина през юни миналата година. Така Македонската опера и балет вече ще се казват Национална опера и балет, Македонската филхармония, Национална филхармония, а Музеят на Македония – Музей на Република Северна Македония. Старото си наименование запазва Македонският народен театър. Музеят на ВМРО става музей за македонската борба за независимост. От редакцията поясняват, че съгласно решението на правителството, общо 136 институции получават нови наименования. Министърът на външните работи Никола Димитров призова институциите в страната да променят имената си в разумен срок, зачитайки разпоредбите, проистичащи от Преспанското споразумение. Що се отнася до Македонската академия на науката и изкуствата, Димитров спомена, че това е държавна институция, но там има определена специфичност и се надява, че ще се намери добро решение. Европейският съюз ще стартира телевизионен канал на руски език. Основната му задача ще бъде да предоставя на рускоязичното население западна интерпретация на събитията, които се случват в света. Това съобщиха за изданието Известия няколко източника структурите на Европейския съюз, запознати с хода на подготовката. Телевизионните екипи ще бъдат позиционирани във всички руски региони. Първоначално те ще се излъчват само в интернет, като проектът в момента е на етап усъвършенстване. Според източниците на изданието се предвижда канала да стане комерциален и да стигне до етап на самодостатъчност за няколко години. Финансирането на новата медия ще се извършва от Европейския съюз и частни инвеститори. Според експерти, подобна инициатива говори за безпомощност на европейската информационна кампания, която Западът се опитва да разгърне в Русия. Евросъюзът отдавна искаше да направи нещо подобно, т.е. европейската интерпретация на събитията да констатира с подаването на информация от руски държавни медии. Разказа един от събеседниците на Известия. Според инициаторите на проекта, целева аудитория, която е готова да приеме европейската гледна точка, излъчена по телевизионния канал, е около 18% от руското население. Съединените американски щати заплашиха с санкции трети страни и финансови институции, търгуващи с Венецуела. Това заяви Джон Болтън, съветник по национална сигурност на американския президент, цитиран от агенция ТАС. Руският външен министър Сергей Лавров определи мерките като арогантни и неправомерни. По думите му, това показва, че на Съединените американски щати им липсват дипломатически методи за решаване на конфликтите. Проследяват се всички арогантни и неправомерни изявления на Вашингтон. Това е още едно доказателство, че американската дипломация бързо губи и вкус, и способността си на дипломатически методи и преминава на език, който никога не е бил характерен за дипломацията, заяви руският външен министър. Така Сергей Лавров коментира и заявлението на специалния представител на Съединените американски щати по въпросите за Венецуела Елиот Абрамс, който не изключи варианта, че Вашингтон може да въведе санкции срещу трети страни и компании, свързани с правителството на Венецуела. Енергийната агенция на Сърбия на 5 март одобри строителството на сръбския клон на Турски поток, което трябва да започне през месец април. Това съобщи пред журналисти министърът на енергетиката на Сърбия Александър Антич. Реализацията на проекта по строителството на тръбопровода в Сърбия от границата с България до границата на Унгария ще се занимават Газпром и Сърбия Газ. По-рано сръбският президент Александър Вучич заяви, че Сърбия е независима страна, следователно няма да налага санкции срещу Руската федерация и ще изгради участък от Турски поток през своята територия. Преди това генералният директор на компанията Сърбия Газ Душан Баятович отбеляза, че сръбската страна е готова да започне строителството на Турския поток от границата с България до границата с Унгария в края на месец март, началото на април. Строителството трябва да бъде завършено до 15 декември. Сръбската част от Турски поток ще започне да доставя газ до края на месец април 2020 година.
турският президент Реджеп Ердоган заяви, че няма намерение да се откаже от сделката за руските ракетни комплекси C-400 и смята въпроса за приключен. Той каза това в интервю за канал 24 TV, ден след като стана ясно, че Съединените американски щати ще преразгледат участието на Анкара в програмата за изтребителите от пето поколение F-35, ако Турция не се откаже от сделката за руските ракетни комплекси. Представителят на Държавния департамент Робърт Паладино отправи това предупреждение пред журналисти вчера и посочи, че под въпрос ще бъде поставена възможността за бъдещи оръжени доставки в Турция и шансът да попадне под американски санкции е много вероятен. Той отбеляза, че страните, разполагащи с C-400, попадат под действието на закона за противодействие на противниците на Америка чрез санкции. Сделката е финализирана и въпрос за няколко отстъпления от нея изобщо не стои, въпреки натиска от определени кръгове върху Турция. Още по времето на президента Обама искахме да купим американските Patriot. Нищо не направиха. Говорихме и с Тръмп и още 17 месеца. Не се получи нищо ново. Сигурно след доставките на C-400 ще поискаме и C-500 от руснаците, каза Доналд Тръмп. Ердоган каза, че заради сделката с Русия, Турция е обект на заплахи от страна на Съединените щати, включително с аргумента, че наличието на C-400 на турска територия ще създава проблеми на радарите на F-35. Турски експерти обаче извършили обследване и доказали, че няма подобна вероятност. Още повече, че Анкара е изплатила 1 милиард долара авансово за изтребителите. Никъде не съм подписал, че всичко ще купувам от САЩ. Да не би те да ни питат, когато закупуват нещо. Не. Турция е също независима страна, а не роб. Това е нашата зона на свобода. С Русия предприехме необходимите стъпки, подписахме споразумението при изключително благоприятни условия и през юли очакваме първата доставка, посочи Ердоган. Опитът на Вашингтон да провали доставките на C-400 за Турция показват слабата позиция на Съединените американски щати на оръжейния пазар, коментира директорът на департамента по въпросите на неразпределението и контрола над въоръжението при Руското външно министерство Владимир Ермаков, цитиран от Анадолската агенция. Договорът за доставките на C-400 в Турция е в етап на реализация и се изпълнява строго по график. Целта е да приключи до края на тази година. Ние сме информирани за натиска, който така безцеремонно оказва Вашингтон върху Анкара с целта да провали тази сделка. Ние определяме това като опит с политически средства да се подкопават позициите на основния конкурент на глобалния пазар на въоръженията. Това е демонстрация на слабата позиция на Съединените щати, които са неспособни да предложат на световния пазар нещо по-добро от нас по отношение на цените и качеството на военната продукция, смята Ермаков. Отношенията между Русия и ЮНЕСКО се развиват постъпателно. Москва ще продължи в бъдеще да подкрепя организацията. Това руският президент Владимир Путин заяви на среща с генералния директор на ЮНЕСКО Одри Азуле в Кремъл, цитиран от руският Първи канал. Путин отбеляза, че тази година се отбелязва 65-та годишнина от членството на Русия в ЮНЕСКО. Той напомни, че във връзка с това се планират редица събития и посещения на Азуле на едно от тях. Приятно ми е да отбележа, че отношенията между Русия и ЮНЕСКО се развиват постъпателно. Изхождаме от това, че ЮНЕСКО е била и остава ключова международна междуправителствена организация, работеща в областта на хуманитарните връзки, каза президентът на Руската федерация. По думите му, това вече е второ посещение на Одри Азуле в Русия. Владимир Путин също така обеща, че ЮНЕСКО винаги ще може да разчита на подкрепата на Русия. Ние винаги сме на ваше разположение и в същото време разчитаме на вашата помощ и подкрепа, включително и методическа, при реализирането на нашите национални планове, каза той. На своя ред генералният директор на ЮНЕСКО заяви, че нейната визита в Русия е съвпаднала с много важен период. Това е важно за ЮНЕСКО и искам да благодаря за ключовата роля, която Русия играе в дейността на организацията в продължение на 65 години. Освен това, Русия продължава да играе такава мощна роля и днес, каза Зуле. Тя отбеляза също, че сега, когато международните отношения понякога са напрегнати, ЮНЕСКО е изключително конструктивна и полезна платформа за взаимодействие между държавите. По думите и целта на организацията е да се постигне мир и хармония между страните, да се намали политическото напрежение, което понякога е помрачавало дейността на ЮНЕСКО. В същия ден
на генералния директор на ЮНЕСКО беше връчено почетно звание член на Руската академия на изкуствата. Освен това и бяха показани забележителностите на Московския Кремъл, който е в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. По-рано Азуле сподели в интервю за агенция ТАСС, че визитата в Москва е много важна за ЮНЕСКО. По думите на Азуле, това трябва да спомогне за укрепването на двустранното сътрудничество в решаването на проблемите на съвременния свят. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, както анонсирах и по-рано, в следващите минути ще коментираме по една тема, която няма как да не ми направи впечатление. Става въпрос за архитектурното културно наследство на нашата държава. Интересен, критичен и спорен доклад излезе от Сметната палата, който стигна и документар от Министерството на културата. Цитирам от агенция Фокус, които в свой аналитичен и обобщителен материал са публикували голяма доза информация за това, което се случва с архитектурно-културното наследство на държавата ни. Въпросът, който задаваме след броени секунди, ще потърсиме коментар от професор Станислав Станилов, е следния. В опасност ли е архитектурното-културно наследство в България? Дейностите по опазване и поддържане на обектите на архитектурното културно наследство в градска среда, извършени от Министерството на културата и от Национален институт за недвижимо културно наследство, цитирам, не са ефективни и ефикасни. Това е основният извод от извършени от Сметната палата одит на изпълнението опазване и поддържане на обекти на архитектурното наследство в градска среда за периода 1.1.2015 до 30.6.2018. В периода от 2015 до 2018 година не е осъществяван мониторинг на състоянието на недвижимото културно наследство, с изключение на няколко обекта, които са в категория световно значение. Тези обекти са следните. Става въпрос за Старанинен град Несебър, Ивановски скални църкви, Мадарския конник, Рилския манастир, разбира се, заявяват от Светата палата. Културното наследство, драги зрители, обект на закрила от самото създаване на българската държава. Още през 1888 година са приети временни правила за закрила на наследството. От 1911 година е в сила закон за старините. А през 1937 година се въвежда за първи път регистрационен режим, за да се запазят старинните постройки в населените места. Според международните европейски документи, всяка държава трябва да съхрани и популяризира културното и природно наследство. Комитетът за световно наследство през 2015 година, уважаеми зрители, изтъква, че трябва да се минимализира негативното влияние на инфраструктурните и устойчиви проекти върху обекти на световното наследство, което се прави оценка на въздействието на такива проекти. Тази оценка, която би имала превантивна роля у нас, не е въведена. Надявам се, че се разбирам от колегите, че сме се свързали с професор Станислав Станилов, народен представител от политическа партия Атака. Още едно изречение. Одитът на Сметната палата е предприет, след като през последните години редица публикации и репортажи в медиите сигнализираха за лишаване на българските градове от огромна част от тяхното ценно архитектурно наследство. За коментар сега на линия професор Станислав Станилов, народен представител от партия Атака. Добро утро, професоре. Първо, добро утро. Слушаме първо, вашия коментар. Първо, доколкото аз знам, Сметната палата не прави подобни одити, тя прави планови одити и вероятно по смисъл на нейния план годишен да се направи този одит. Одита е много навременен и има единственото значение, че ще представи на обществото трагичното положение с опазването на архитектурното главно и археологическо, разбира се, културно наследство. Значи архитектурното културно наследство от 19 и 20 век в България е в много лошо състояние, защото повечето сгради са приватизирани и самите собственици не изпълняват закона. Държавата също не изпълнява своите задължения, защото тя трябва да подпомага реставрация, консервация, опазване на тези паметници. И това всичко служи със спекула. Мнозина ги изоставят да се разрушат, за да ги съборят и да бъде построена някаква бизнес град. Може ли този процес да бъде обърнат? Тук до университета е известна. Да. Случай, когато то беше на ръба и Софийска община предприе крайни мерки.
за да се, за да принуди собствениците да го реставрират, да реставрират паметника и да го използват, както се казва, по предназначение, това да бъде обитаем. Може ли този процес сега да бъде обърнат, когато говорим именно за частни имоти, професоре? Не, имаме много имоти, които са държавни и цялата работа е в това, че няма средства. Собствениците на тези сгради нямат достатъчно средства, дори и държавните институции, които са, нямат достатъчно средства да ги поддържат. Сега аз мисля, че трябва да се... В други държави има една друга мярка, особено в туристическите държави, тя носи много полза, много е ефектна. Това е такса културно наследство към туристическия данък. Например, в холандския град Ротердам, в хотела, взимат 14 евро или 12, или не помня колко бяха, такса културно наследство, общината ти го взема и ти дава едно картонче, на което пише благодарим ви, че предоставихте тези средства за културно наследство, се едно си дал доброволно. Да. Ти ги даваш доброзорно и това е правилно. Такова нещо трябва да бъде въведено в България и аз е върху това си мисли, работи се, може би до края на годината ще бъде въведено. Тук има и още един момент, искам да го подчертая. До този момент не е приета национална стратегия. Повече от 9 години след влизането в сила на закона за културното наследство, все още няма национална стратегия за развитието на културата, в която да се определят стратегическите цели за управление, съответно и опазване на това наследство. Състояние на много от нашите така да се каже, проблеми, защото в България почти няма изпълнена стратегия. Аз не знам такава, те са няколко десетки от промената до сега. Между другото, въпросът не е да се направи стратегия и да се оправдаваме с нея, въпросът да имаме отношение към това наследство. Професор е... Не само с туризма, но да свързваме и с идентичността на държавата ни и на всички българи. Професоре, вчера тази тема беше коментирана и от министъра. Вие залегнахте като основен проблем още в самото начало на вашия коментар, именно недостига на средства. Вчера министър Банов, ако не се бъркам, всъщност, да, той каза, че парите са увеличени двойно. Да, увеличени са двойно. Но въпреки това явно те не достигат. Те не могат да достигнат за тези точно за това архитектурно наследство, по което стана дума. Да. Защото всичко, цялото културно наследство трябва да бъде под една шапка. И ако има стратегия да предвижда увеличение на средствата, но решително увеличение. Аз не виждам обаче надежда в такова нещо. И сега това, което го правят и се опитват да прехвърлят всичко на министър Банов на главата, значи да е абсолютно несправедливо. Това е въпрос на национална политика, не на политика на министър. Mm-hmm. Министър Банов много добре знае кои са слабостите. Много добре знае. И прави каквото може. Да. Още една кратка информация. Няма актуални данни за недвижимите културни ценности. Информацията за състоянието на недвижимите културни ценности не е събирана, обобщавана, анализирана системно, значи, поради което липсват каквито де данни. Това е работа на съвсем друг дял. Опазването, това е опазване на в музейните фондове. В едни от музеите положението е по-добро, в другия е по-лошо. Там, където се намират средства за консервация и поддръжка, там, където фондовете са с климатици, са направени, всичко внимателно. Има други музеи, обаче, поради тежкото състояние, не са в такава позиция. Ето ще ви дам един пример за Габровския музей, който, например, сградата се нуждае крайно много от ремонт, но не може да се намери този милион, дето да го ремонтирате. Там по стените пълзи плесен и така нататък. Скоро бях директорите, скоро гледах музея, аз самия съм от Габрово, както знаете. И милея се тези неща, пък и не работил съм два големи музея, Шуменски и музея за история на София, знам всичко. Да. Има такава работа и усилените разкопки напоследък, свързани с инфраструктурата, събират в музейните фондове много ли движим паметници, няма ресурс те да могат да се регистрират там, да се обработят и прочее и прочее. Професор, искам да потърся вашия коментар по още една изключително актуална тема. Вие сте писали, имате издадени няколко книги във връзка с конкретно по темата за неоосманизма. В тази връзка, вчера, драги зрители, припомним и на вас тема, за която по-късно ще потърсим и за коментар Павел Шопов, но искам да чуя и вашия коментар, професоре. Вчера в комисия беше гласуван законът за вероисповеданията.
Това, което стигна и разбуни медийното общество и въобще обществото ни като цяло е следното. Опрощаването на дълговете на мюфтийството мина в комисия. Искам да подчертая и да припомня на нашите зрители, че единственият, който е гласувал против това да се опростят дълговете на главното мюфтийство, е Павел Шопов от политическа партия Атака. Отварям една скоба. Дълговете на главното мюфтийство възлизат на над 8 милиона. На други възповедания. Повечето тях са натрупани от неплащането на таксите по съдебни дела, които те водят да приберат вакъфските имоти. На главното мюфтийство са малко над 8 милиона, на другите възповедания общо са около 160 хиляди лева. Тоест, какво излиза? България опрощава дълговете на мюфтийството, мина в комисия, днес се очаква закона за възповедания да влезе и в зала в Народно събрание. Вашия коментар, професор Станилов. Според мен трябва да си платят, защото дълги години наред се финансираха от Дианет, от турската агенция за вероисповеданията, която е едно цяло министерство с огромни бюджети. От да ми кръсат от дарения за джеми, тук се издържаха учители за лекции. Не могат да си, могат да си платят, но няма да си платят, тъй като се инатят. Защото тези пари не бива да се свързват с това, че ислямското вероисповедание трябва да се финансира от българска държава и тя да контролира строго как се харчат парите и да се забрани да се финансират от чужди организации тези формирования, тези всички вероисповедания, които идват отвън, са насъдени в България. Добре, но как се получава така? Българската православна църква, например, няма никакви задължения. Ами, защото не е водила тия дела за задане с дългове. Ама това е двоен стандарт, професоре. Двоен стандарт. Всичко е ясно. Няма защо да разхвърляме тук нещата и да ги замазваме. Тук да е ясно, и че те са на издръжка на тая турска държавна политика. Нали, за поддръжка на исляма, на турската диаспора в България, да бъде тя отделно от българския народ, да бъде противоборство с българския народ. Всичкото е не само турска, но и западна политика. Добре, някои анализатори и професори коментираха, че всъщност тук има някаква договорка между правителството и ДПС. Това не мога да го кажа и не съм сигурен, че е точно така. Да. Добре, благодаря ви за коментара, който направихте. Извинявам се, че ви задържах малко повече по телефона, но исках да чуя и вашия коментар по тази тема. Колеги, нека да направим едно кратко разместване. Нека да се опитаме да се свържем директно с господин Шопов, да потърсим и неговия коментар именно по тази тема за опрощаването на дълговете на мюфтийството. В крайна сметка той е човекът, единственият български народен представител. Вчера е гласуван в комисия, който е гласувал против. Нека да се опитаме да се свържем с господин Шопов малко по-рано от предвиденето. Надявам се да няма никакъв проблем. Партия Атака гласува против да се опрощават дълговете на мюфтийството и абсолютно нормално. Дарик Нюс пише следното, както споменах и преди секунди. Българската православна църква няма задължение. Ето и какво пишат медиите. Парламентарната комисия по вероисповедания одобри на първо четене предложените от ГЕРБ и ДПС промени в закони за вероисповеданията, съгласно които ще бъдат опростени публични задължения на главното мюфтийство в размер на 8 милиона лева. Варненския и великопреславски митрополит Йоан заяви, че Българската православна църква няма задължение. Днес, в петък, законопроектът ще се гледа в пленарна зала. Разбрах, че имаме Шопов. Господин Шопов е вече на телефон. Добро утро, господин Шопов. Добро утро. Господин Шопов, извинявам се, че така извънредно и прибързано ви включваме по телефона, но все пак вие сте единствения народен представител, доколкото разбрах, който е гласувал против това българската държава да опрости над 8 милиона лева на главното мюфтийство. Наистина ли е така? Ами, вие правилно казахте, че е неочаквано и някакси извънредно. Така стана и първането днес на точката, така стана вчера и гледането на парламентарната комисия за въпроса. Нещата бяха поставени за неизвестица, явно се цели пак едно бързо небесно коментар, криминално, както много често напоследък се случва. И вие казвате за 8 милиона лева, само че никой не е установил, че са 8 милиона лева, те са и повече извежда. Но така и не получих отговор на въпрос, какво е точно за сума, каква е логиката, какъв е происходът, защото това са различни вземания. И проблемът
страшно много. Това е малкото, с което започнахме. Темата е много сложна. 56-та година се е случвало такова нещо в българското законодателство, със закон да се опрощават вземания, тогава на физически лица. Имам предвид 1956 година. През 2011 година също се случи нещо такова, то стана с консенсус и вече по повод на имущини, които майки на деца бяха взимали неправомерно, им се опростиха тези вземания. И сега за трети път в законодателството на третата българска държава или последните 70-80 години ще опрощаваме, представете си, дългове не на кой друг, а не на главното министерство. А имам едно подозрение, но и това не може да се установи, че това са дългове, които не случват от вземане към държавната хазна по повод на водените преди няколко години дела от главното министерство. Спомните си, Атака беше начало на тази борба, тогава успяхме да се видим в българската общественост да се претекат тия гадни попълзновения, да се вземат български имоти в центровете на големите градове, изключително ценни. Съдилищата тогава проявиха своята независимост, бяха също на ниво. И сега парите, които се дължат за тези водени дела, като че не трябва да ги премираме, имам предвид главното мъртвиство, са също в тази връзка. Не мога да ги разбира нашите както някакъв партньор или съюзници или коалиционни партньори ли от ГЕРБ, защо им е нужно всичко това, защо го правят. Но днес ще бъде един отговорен ден в тази насока. И ако гербачите го приемат, ще пуснат някои тяхни явно зависимости и договорености с ДПС. Да. Между другото, тук искам да подчертая, че предложените промени, всъщност това опростяване, което идват от ГЕРБ и ДПС, съответно имената са Цветан Цветанов и Мустафа Карадая. Стана ясно, че на комисия 8 са гласували за, един против във ваше лице, господин Шопов, един въздържал се. Кратък коментар. Има ли други представители на Обединени патриоти в тази комисия? Кой как е гласувал? Тук за едно от най-достойните неща е този съвместно поставен подпит на Цветанов Карадая. Той беше поставен в случай на основния закон. Измерете допълнение на закона за висповеданията, който ти гледа през месец ноември. За мен това е, ако не е целувка на Орлов мост, която всички помним преди няколко години, да, между лидери, то поне е братка при прегръдка. Да. И това съвместно творение на законопроект също разкрива някои договорности за зрителите. Да. Добре, благодаря ви, господин Шопов, за извареното включване в ефира на телевизия Алфа. Надявам се днес да успеете да вразумите колегите, както от ГЕРБ, така от ДПС. Надявам се да вразумите и нашите колеги от Обединени патриоти, които ясно да заявят позиция против, както вие, като представител на партия Атака, сте го направили и в комисия. Днес, драги зрители, именно законът за вероисповеданията влиза и в пленарна зала. Очаквайте както в обедната емисия, така и в обобщителната политическа емисия на телевизия Алфа Държавата днес. По-късно разширени материали във връзка с това, което ще се случи и около законът за вероисповеданията, който, както става ясно от договорка, очевидно между Мустафа Карадая и Цветан Цветанов, да се опростят 8 милиона или над 8 милиона. Точната цифра не се знае, на главното мюфтийство на Република България. Тема с продължение определено, която ще коментираме. Сега преминаваме към още една тема, за която от Политическа партия Атака сме говорили години наред, за която сме призовавали, а именно основните концесии и концесиите, те да бъдат държавни. Тук не говорим за комунизъм, не говорим за тоталитаризъм, а говорим за основните печеливши звена в нашата държава, които носят приходи не за милиони, а за милиарди, да бъдат в държавни ръце, да се управляват от държавата и приходите да отидат в държавния бюджет.
би било редно така да се случи. Това е западния модел. На Запад така се случва. Но не и в България. Нашите редки ценни метали, нашата вода дори е дадена на чужди компании, които съответно изнасят своята печалба извън нашата държава. Затова сме говорили години наред. Наистина години. Писали сме, говорили сме от ефира на телевизия Алфа. Нашите депутати са правили всичко по силите си. Именно всичко по този въпрос около концесиите да се разясни, да придобие публичност и в крайна сметка да ангажираме обществеността, която пък от своя страна да реагира срещу поредните несправедливости. От партия Атака виждаме още една справедливост, която се случи във вчерашния изминал ден в Българското народно събрание. Вчера, драги зрители, не знам дали сте го пропуснали или не, то подлежи на коментар така или иначе. Депутатите вчера приеха на първо четене промени в закона за концесиите. Това е заглавието, което срещам и в сайта News.bg. За съжаление, темата беше изключително слабо дискутирана, дебатирана и не достигна до необходимата до необходимото разпространение, за да съответно, за да има и очакваната реакция. Реакция имаше от политическа партия Атака. По време на тези промени ясно против и позиции изрази народния представител от партия Атака Николай Александров, с когото ще разговарям след броени секунди. Депутатите приеха на първо четене вчера промени в закона за концесиите. С последните промени в него са установени няколко групи въпроси, които изискват законодателни промени. Те са свързани с концесии, при които ще бъдат заложени изисквания за големи по размер инвестиции в публичната инфраструктура, както и значителни плащания от концесионера към държавния бюджет. В тази връзка законопроектът предвижда изменения в текстове за солидарна отговорност, начина на разрешаване на спорове между страните по концесионния договор, основанията за недействителност на концесионния договор, както и редакционни промени. В законопроекта са посочени изчерпателно случаите, в които може да се издаде решение за провеждане на повторна процедура. Предвижда се страните по договора за концесия с трансграничен интерес да могат да предвидят решаването на споровете по договора да се извършва от арбитражен съд. Така. Накратко това е информацията, която споделят медиите с нас. На така тежък, сложен юридически език, с няколко изречения, дълги по 5-6 реда, нищо не се разбира за обикновения читател. Какво се гласува вчера в Народното събрание? Свързахме ли се, колеги, с Николай Александров? Имаме ли го вече на линия? Така, имаме го. Добро утро, господин Александров. Добро утро. Това, което обясних преди секунди, всъщност медиите реално не ни запознават какво точно се гласува вчера на първо четене относно закона за концесиите. Запознайте ни, господин Александров, и защо вие гласувахте против? Не ни запознават, защото и самите медии не знаят точно какво се гласува. това е точната причина, пък и вчерашния ден беше по-интересно кой ще бъде човек. Вие сега ще излъчите ли някой, няма ли излъчите, какво ще правите точно така. Това беше темата. Така че не можеше да се вземе твърде много теми. Какво предвиждат тези промени в закона за концесиите? Да. Защото има няколко проблема с закона. Първото, което е, той е един чисто философски принципен проблем, а това е именно даването на концесия. Защото в нашата реалност даването на концесия се е превърнало някой частник да ограбва това, което народа, това, което земята ни има и това, което сме сътворили всички ние. Колкото в конкретния случай, на първо място може би аз слагам един регистър, концесионен регистър, който трябваше да бъде онлайн достъпен, т.е. цялото ни общество да може да го гледа, да преглежда всичко по него. Оказва се, че това место да почне да функционира от 31 януари 2019 година, се предлага да почне да функционира от 31 януари 2021 година. Което за мен няма никаква логика, никакъв смисъл. При положение, че ние искаме по-голяма публичност, прозрачност и да може да ни е ясно на цялото общество как протичат концесиите, при какви договори, условия и така нататък. Това трябва да е готов. Чрез този закон, всъщност създаването на този регистър умишлено се забавя и се пренасочва някъде напред в бъдещето. Така да разбирам. Вместо се за след 2 години. Какво се случва относно... сега, тук медиите пишат...
решаването на спорове по договора да се извършва от арбитражен съд, отговарят това солидарно, е дружества. Разкажете ни, за да не чета закона, точка по точка, алинея по алинея. Не съм юрист, не са задължени и зрителите на телевизия Алфа също да бъдат юристи. Какво се случва? Тази споделена отговорност, солидарна отговорност? Разкажете ни накратко. Това са няколко фази, които са изместени. Първото, което е това, което ви акцентирахте с арбитраж. Арбитражът сам по себе си представлява частен съд, който трябва да уреди международни търговски спорове в повечето случаи. Да. И поради тази причина, доста често той си, когато има дело заведено от корпорация срещу държава, в большинството случаи той осъжда държавата. Това е едно на ръка. Другото, което е за споделената отговорност, означава, че когато имаш икономически обект, на който функционира концесия, концесионера участва солидарно до размера на своето участие. Тоест, ако той е записал, че капитала му, учредителен капитал на фирмата е 10 милиона, той участва до 10 милиона. Ама ако е направил щети за 1 милиард, останалите 990 милиона им покрива държавата. Можем ли да дадем пример? Например, блок Хан Аспарух. Там да се разработва, там да е частник. Не дай си Боже, случва се трагедия, разлив, замърсяване, да, в невиждани размери. Какво се случва чрез приетите промени от този закон? Аз надявам се да не стигнат финални промени, да не станат. Но това, което се случва, е, че този, който трябва да плати щетите, ще участва до толкова, доколкото му е възможно. Тоест, това най-често е капитала на фирмата. Защото се смята, че уставният капитал или собствения капитал на фирмата, ти ги притежаваш, ти ги имаш, така че ти може да участваш поне до този лимит. В такъв случай ние не говорим за отговорност. Тук ние говорим за липса на отговорност. Тук говорим за много малко отговорност в повечето случаи, защото при такива големи случаи те казват, ма то може да фалира дадената компания. Може да фалира. Това е редно да фалира. Да. Ако си спомним, имаше такъв петролен разлив в Мексиканския залив. Тогава компанията, която го причини, беше осъдена да плати всички щети. Добре, благодаря ви, господин Александров, за коментара, който направихте в минутите на Добро утро, Българи. Определено това ще бъде една тема, която ще продължим в следващите издания на Добро утро, Българи. Надявам се между първо и второ четене да има внесени поправки в полза родо, както обичат да казват някои родни анализатори. И на второ четене, в крайна сметка, да се приеме един справедлив закон, щом отново се отваря закона за концесиите, той да бъде справедлив и така, че да има яснота кой каква концесия разработва относно регистъра, за който говореше преди секунди Александров. И също така, в крайна сметка, ако си направил щети за 1 милиард, да си покриеш щетите, а не да носиш отговорност само до капитала, до който разполагаш. Не, това не е правилно. Така, драги зрители, много са темите, които дискутирахме в нещо издание на Добро утро, Българи. По една или друга форма всичко това има своето начало. Разбира се, всеки един слага началото на тези промени и на промените, които се осъществяват в момента. Дали преди 30 години, дали във влизането ни в Европейския съюз, те са така иначе са факт. Въпросът е, че единствената политическа партия Атака е единствената партия, която всъщност през последните години има ясно изразена позиция как да се решават тези проблеми. Знаете, България е член на Европейския съюз. Оттам има изключително голям брой нормативни актове, наредби, законодателства, с които родното ни правителство би трябвало да се синхронизира, така че да работи за повишаването на благосъстоянието на българския народ. От 2007 година до ден днешен ние сме пълноправни членове на Европейския съюз, но за съжаление това е само на хартия. Сега, след 2 месеца и малко, ще наближат отново избори за евродепутати. Виждаме заявки, откъде ли не, всеки един иска да бъде евродепутат, какви интереси ще защитава в Европарламента, обаче никой не знае. В следващите минути, драги зрители, искам да ви припомня една от емблематичните речи
лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров. Това е реч от 2007 година. Реч, когато България стана член на Европейския съюз. Тогава Волен Сидеров беше единствения политик, който ясно заяви от трибуната, че нещата не са чак толкова розови, колкото ни се искат и колкото ни се натрапват от родните и чужди, разбира се, евроатлантици, партньори, приятели и каквито още ги наричайте. Не, те не са такива. И мисля, че 12 години след като сме пълноправни членове на Европейския съюз, след като видяхме и плюсовете, но пък видяхме и изключително големия брой минуси, ние можем да си направим реалната самооценка за това в какъв съюз членуваме и съответно какви хора трябва да пратим в този съюз в бъдеще. Чии интереси ще защитават те? Имат ли реалната, не само самооценка, като реално те, какви хора са, какво представляват, каква идеология изповядват, каква кауза защитават, ами имат ли реална оценка всъщност къде се намира България на световната карта? Могат ли да направят анализа на това как се развиваме икономически, политически, геополитически всъщност? А вече темата за военно-политическата обстановка е по-актуална от всякога. Речта на господин Сидоров от 2007 година е емблематична. И обещавам, драги зрители, периодично до Евровот аз да ви я припомням. Нека да чуем какво заяви Сидоров тогава. При да започне изказването си, искам да се обърна към уважаемата заместник-председателка на Бундестага и да я поздравя за високата чест, която ще има да работи с една много стара, много велика европейска държава, каквато е България. Това е висока чест и висока отговорност. Дами и господа народни представители, днес българският парламент е обхванат от нездрав патос и аз искам да внеса малко здрав национален реализъм. Такива патетични, безусловни и безкритични излияния, които се носят сега по отношение на Европейския съюз, сигурно са се носили, когато България е била присъединявана към Съветския блок след Втората световна война. Впрочем, някои от сегашните управляващи, техните бащи и дядовци, са взимали дейно участие към присъединяването на България към Съветския блок. Днес обаче Съветската империя не съществува, а родината не си е тук и пак се нарича България. Така както се наричала преди повече от 1300 години, когато на европейския континент не е имало държави Германия, Франция, Белгия, съжалявам, не е имало. Италия и други, но е имало държава България. Затова нека да бъдем по-сдържани в овчедушната си радост, когато говорим за влизането ни в Европейския съюз. Не се знае колко ще просъществува този съюз. Сигурен съм обаче, че България ще съществува и след него. Така както надживя варварската турска империя, така както надживя и тоталитарната съветска империя. Затова нека да бъдем евро-реалисти. Нека си дадем сметка на какво се радваме и какво празнуваме. Ако слушаме и четем изказванията на управляващите днес, които не спират да изтъкват великите си заслуги, в кавички, за приемани в Европейския съюз, ще излезе, че трябва да се радваме, защото можем да пътуваме свободно, да търгуваме и да работим в рамките на Евросъюза. Но, дами и господа народни представители, свободното пътуване и работене в страните на Европа ни е гарантирано още от Хартата за правата на човека, приета през 1948 година. Тези права бяха затвърдени от Хелзинските споразумения през 1975 година, под които са се подписали всички тогавашни европейски държави без Албания. И ако комунистическия режим ни ограничаваше това пътуване, то аз питам защо след 1989 година именно Западна Европа наруши Хартата за правата на човека и правата на свободното пътуване, като наложи шенгенските забрани. Може би, за да се радваме като аборигени на бавното и мъчително премахване на незаконните и дискриминационни забрани. Едно премахване, което продължи цели 17 години. Това беше политика на двойни стандарти, която не бе подложена на критика нито от българските политици до сега, нито от политиците на европейската общност. Приемаше се за нормално да се прилага дискриминация спрямо българите. Този дълъг 17 годишен период на дискриминация създаде цяло поколение от български гастарбайтери, които си изработиха система на унизително надхитрене на дискриминационните условия за живот и работа в чужбина.
Създаде поколение от българи, които свикнаха с мисълта, че са по-ниска класа. Че могат да работят за по-малко пари, защото не са германци, французи или италианци. Това е нещо, на което не мога да се радвам днес. През всичките тези години, когато България се разграбваше, когато тук беше преложен един дивашки начин на правене на капитализъм, бяха ограбени милиарди национални активи за жълти стотинки и българският народ беше ограбен и подложен на икономически геноцид, Западна Европа не каза дума. Аз не чух нито един фактор от Евросъюза, който да се възпротиви на варварската схема на приватизация, която съсипа икономиката ни. Напротив, чувахме изказвания, че тази криминална приватизация течала бавно. Явно, за Евросъюза нашето ограбване течеше бавно, недостатъчно бързо. Аз не чух нито веднъж, нито един еврофактор от тези комисари или други представители на високите европейски институции да се изкажат по един много тревожен факт. Факта, че България днес се управлява от една протурска партия, която е наследник на една терористична организация и тази партия е пета колона на Турция, една неприятелски настроена към нас държава. Не чух нито една оценка от нито един еврокомисар, редно ли е това и това европейски подход ли е, европейска ценност ли е. Една грешна, съсипваща стопанството ни схема беше насърчавана от същите еврофактори, които междувременно ни вменяваха комплекса за вина, че все нещо не правим като хората. Обвиняваха България в корупция, дори тези, които бяха потънали в корупция, евробюрократите. Ние помним големи скандали за милиарди, които разтърсиха Западна Европа през последните години и свалиха от власт фигури като Хелмут Кол, като Вили Клас, които бяха уличени в рушвети, най-прозаични рушвети, за които тук на българското общество се обясняваше, че в Европа такива неща няма. Концерни като Siemens, шефове на Deutsche Bank бяха уличени в злоупотреби, в черни каси, в корупция. На този фон България беше изкарвана по-черна от дявола, за да се чувстваме винаги по-виновни, отколкото трябва. Това е проява на двоен стандарт. Проява на двоен стандарт за мен е да нападаш България заради организираната престъпност и в същото време да даваш работни визи на босове на гангстерски групировки. Такива случаи имаше много. Нека да се спомнем само за печално известния трафикант Косо Самоковеца, застрелян в Амстердам, който имаше английска работна виза. Докато един почтен трудов българин не можеше да се изкара английска работна виза посмъртно. И когато той отиваше да за виза в съответните посолства, той беше гледан като престъпник. С него се държаха унизително. Истинските престъпници обаче, босовете на криминалните групировки, пътуваха абсолютно безпроблемно. Те си купуваха имоти на Запад, те там се легитимираха, най-вероятно чрез подкупи, които са плащали на съответните чиновници. Явно с рушвет в Евросъюза е най-големият бандит, за който има данни в Интерпол, може да се купи индулгенция на територията на Европейския съюз, който ни се представя като най-чистото и свято място на света. Кой тогава трябва да се бори с корупцията и с престъпността? България или Евросъюза? Ние не чухме нито веднъж определящите фактори в Евросъюза, които само изискваха, изискваха и отново изискваха от нас да се застъпят истински за нашите медици в Либия. Защото, извинявайте, това с тези лентички, които са си укачили тук, е просто за мен лицемерие и подигравка с вместо това, което трябваше да се направи. Твърди мерки спрямо Либия и безкомпромисно поведение спрямо тази държава, управлявана от един диктатор. Такава икономически мощна структура, каквато представлява Евросъюза, може да притисне Либия, ако иска. А не да само да прави изявление, че ние се чувстваме на вашата мъка. Вместо това обаче, ние виждаме как огромни концерни от Евросъюза, от западноевропейски държави, като например концерна МАН от Германия, прави сделки за стотици милиони с диктатора Кадафи. Ние виждаме как една държава като Франция закупува концесии в Либия. И няма как да въртиш търговия и да притискаш търговския си партньор. Ясно е. Значи имаме отново едно лицемерие срещу нас, един двоен стандарт. Няма истинско застъпничество за нашите медици в Либия. Какво е друго, освен двоен стандарт, да принудиш една държава
неголяма като България, да затвори и да ликвидира ядрената си енергетика, когато знаеш много добре, че тази енергетика е жизнено определяща за страната. Какво друго, освен лицемерие, двоен стандарт и изнудване, беше затварянето на абсолютно безопасните, не трети и четвърти, първи четири реактора на АЕЦ „Козлодуй“. Всички те са безопасни, доказано, категорично. Безкрайно ясно е на политическите фактори в Евросъюза, че четирите ни реактора са безопасни и това беше потвърдено от няколко партньорски специализирани проверки на най-високо ниво. И какво последва? Последва извиване на ръцете, притискане до стената, за да се лишим от реакторите и да се натоварим с над 10 милиарда евро преки и косвени загуби, които ще легнат върху всеки българин. Нима това е цивилизовано поведение? Нима това не е диктат и рекет? Нима не е измама поведението на еврокомисаря Ферхойген, който тук, от тази трибуна, мамеше българското общество и българския парламент, че Еврокомисията има решение, приела е такова решение, което ни кара да си затворим реакторите. Оказа се, че Еврокомисията нито е приела такова решение, нито може да го приеме. Той лъжеше също така, че нашите реактори са неспасяеми, че те не се подават на модернизация. Една откровена измама, срещу която нямаше реакция от страна на българските управляващи и тогава и сега. Какво да кажем за един съюз, чието комисари мамят по такъв начин? Как да се радваме днес на факта, че България ще бъде лишена от възможността да произвежда евтин ток и да го изнася? Как да се радваме на очевидния факт, че влизането ни в Европейския съюз автоматично ни прави по-бедни с 10 милиарда евро, които по никакъв начин няма да бъдат компенсирани? Как да се радваме на факта, че като квоти за износ сме урязани така жестоко, че скоро доматите, сиренето, месото, които произвеждаме, ще бъдат сведени до символични количества и ще бъдем принудени да затваряме фирми от хранително-вкусовата промишленост? А за по-сериозна промишленост, каквото сме имали, такава каквато сме имали, ние не можем и да мислим. Не ни се полага. А една държава не може да живее обаче от туризъм и услуги. Трябва да има производство и износ, иначе не може да бъде просперираща държава. Чухме тук думите просперираща държава няколко пъти днес. Не, България не може да бъде такава без сериозна промишленост, без визия за това какво да се развива в страната ни. Аз такава визия, за съжаление, не виждам представена от днешния кабинет. И смятам, че това е една огромна, огромна тревожна реалност, която не води до нищо добро. Днес обаче България в лицето на управляващата върхушка празнува своите урязани квоти, своята ликвидирана ядрена енергетика, своята ликвидирана армия, своя непрекъснат поток от изтичащи навън млади хора, които подготвени тук отиват да работят за чужди икономики. Официозна България празнува своето превръщане в бедна провинция на една пирамидална структура, каквато е Европейския съюз, в бедна провинция на една нова Римска империя. Защото от създаването си като общ пазар до днес, Европейския съюз претърпя една еволюция в негативна посока. Превърна се в свръхдържава с пирамидална структура. С една евроолигархия, която спуска директиви към националните правителства. А тези правителства, загубиха своя суверенитет. Ние днес трябва да си дадем сметка, че от 1 януари 2007 година България вече не е суверенна държава. И трябва да преценим много добре повод за радост ли е това или повод за размисъл. Националният ни парламент престана да бъде суверенен най-висш законодателен орган от тази дата. Над него е Европарламента, в който след дискриминационните договорки от Ница, по-малките държави като България нямат глас. Какво са 18 души в един 730 членен парламент? Те са нищо. Те са по-малко от 3%. И това е фиксирано положение, което не може да се промени. Аз не чух нито един анализ от управляващ политик, който да разглежда факта, че ние като държава губим суверенитета си. Връщаме се в положението на васал, в което сме били преди много-много години и срещу което положение ние сме водили национално-освободителни битки. Искам да се обърна към представителя на Светата Патриаршия и със синовна почет да отправя един тревожен въпрос. Как висшия клир на Българската православна църква реагира на факта, че България днес влиза в един съюз, който в своята конституция отхвърли традиционните християнски ценности? Аз не знам колко души в България знаят този факт.
Но в Конституцията, проекта за Конституция все още, който остава да бъде прият от няколко държави, на Европейския съюз, който ние радостно сега заявяваме, че влизаме, християнските ценности отсъстват, уважаеми дами и господа. На тези, които обичат да повтарят клишето за цивилизационния избор, казвам, че тези християнски ценности след известна дискусия бяха отречени и тук нямаше никакъв отзвук в България за това. И аз тогава питам към коя точно цивилизация се отправяме, след като отхвърляме християнската. Къде влизаме тогава? В какъв съюз? Мюсулмански, шамански, антихристиянски? Нима не е прав, драги зрители, нима нещата, които той говори още през 2007 година за Европейския съюз, не ги осъзнаваме сега, вече те не са реалност, не ги усетиме, не ги видяхме, не ги разбрахме. Би било грешка, ако си затваряме очите пред тези неща. Би било грешка, ако просто е така гласуваме за поредните, буквално казано, политически фигури, които нехаят за България, нехаят за народа и за просперитета на държавата на предстоящите евроизбори след няколко месеца. Наистина, помислете си върху тези неща. За финал на днешното издание на Добро утро, българи, искам да ви запозная с още две международни видеа, които считаме за значими. Лагерът за бежанци в Рубкан в Сирия, който се намира под контрола на американските военни, отдавна е изгубил статута си. Той се е превърнал в зона, в която бежанците са насилствено държани там. Това заяви Министерството на отбраната на Русия, цитирано от руският първи канал. Указателство на заявлението руското Министерство на отбраната публикува сателитни снимки. На тях се вижда, че повечето съоръжения в лагера не са приспособени за живеене в зимни условия. Хората са принудени да живеят в обикновени палатки в близост до сметища. В лагера няма хранителни складове и кухни, а вече се е появило и гробище. Руските воени са установили, че в гробището наскоро са били погребани 300 души. Руското военно ведомство подчертава, че американските воени просто не позволяват на бежанците, които искат да се върнат в домовете си, да напуснат територията на лагера. Венецуелският президент Николас Мадуро заяви, че ще разгроми опозицията, която нарече лудо малцинство, решено да дестабилизира страната. Това е първото публично изявление на Мадуро, след като опозиционният лидер Хуан Гуайдо му отправи предизвикателство, завръщайки се в Венецуела. В понеделник, предаде Reuters, цитиран от Вести БГ. В понеделник венецуелският опозиционер Хуан Гуайдо се завърна в страната, въпреки риска да бъде арестуван след 10-дневна обиколка в 5 латиноамерикански страни, въпреки забраната на властите да напуска страната. Гуайдо трябваше да бъде арестуван, но успя да влезе в столицата на Венецуела с помощта на чуждестранни посланици и дипломати от редица латиноамерикански страни и Европейският съюз. Завръщането на опозиционера повече приличаше на спецоперация под прикритие на антиправителствен митинг. Не закъсня и реакцията на венецуелския президент Николас Мадуро. На церемония по случай 6-та годишнина от смъртта на бившия венецуелски президент Уго Чавес, Николас Мадуро призова привържениците си да участват в антиимпериалистически демонстрации в събота на 9 март, които ще съвпаднат с митинг на опозицията, обявен по-рано от Гуайдо. Припомняме, че на 9 март 2014 година тогавашният президент на САЩ Барак Обама подписа указ, в който Венецуела беше обявена за изключителна заплаха за националната сигурност на Съединените щати, припомня агенция ТАСС. През април 2015 година Мадуро обяви 9 март за ден на боливарския антиимпериализъм. Преди броени дни опозиционният лидер призова държавните служители да се готвят за стачка. Гуайдо, който се самопровъзгласи за временен президент на страната и бе признат от САЩ, и редица страни от Европейския съюз и Латинска Америка увери, че ще отмени уволненията по политически причини и обеща амнистия на служителите в държавния сектор, които се обърнат срещу Мадуро. Подобно предложение Гуайдо направи и на военните, припомня агенция ТАСС. Драги зрители на телевизия Алфа, това бе и всичко за днешното издание на Добро утро, българи. Винаги може да ни пишете на sutrinet@alfatv.bg. Винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи. А от мен и от целият ни екип ви пожелавам приятен и спокоен ден.